Джулин, ще ходим на море. Искаш ли на море? Искаш на море? Искаш на море? Да, изобщо нямаме багаж с нас. Изобщо. Половината неща тук са твои. Знаеш ли? Защо имаш толкова багаж? И така, потеглихме на път. С Петко, с Джулинката, която между другото има специален колан, който я придържа да не шава много. Слънцето ни грееше в очите, а кучето почти през целия път гонеше зайчета. Значи, ако има нещо, което обожавам да ям на този свят, това е чизкейк. Не обичам изобщо торти, но обожавам чизкейк. Между прочим, искам да ви се оплача от Стоян. Значи с Петко в момента сме в Бургас. Специално спряхме в Бургас, за да може да се видим с Стоян и да пием едно кафе заедно, защото той в момента е в Бургас. И искам да погледнете просто как го търся и никакъв го няма. Не ми дига телефона и очевидно явно е заспал и просто ще го убия. Вижте кой още е с нас. Джука, къде си, мам? На море ли ще ходим? Мале хора, няма да познаете с кой се виждам. Запознайте се с малко Мия. Приятно ми е. Смирелка сигурно не сме се виждали от близо 8 години. И сега се засякаме на някакъв супер случайен бар. Ботаник в Черноморец. Да, ние току-що пристигаме в Черноморец в София. Погледнете още как сме с дрехите. И понеже Петко тук има една приятелка и тя вика, елате да се видим преди, нали, да заминавате за Делфин, защото ние там ще ходим. При което ние дойдохме тук само за едно кафе, на някакъв забутан плаж, с забутано заведение. И изведнъж попадам на нея, която идва при мен и ми казва: абе, това ти ли си? Мирелка. И така, и това е много яка среща и света осъзнахме, че е супер малък. Супер малък е света, хора. И сме много хепи, че се видяхме. Много хепи. Тя, между другото, ние с нея се познаваме от това, че беше фенка на Майкъл Джексън, когато и аз. И покрай Майкъл Джексън. Нали само искате някакви истории за Майкъл Джексън и моето фенство? Ето, това е едно от момичетата, с които дружах, когато бях фенка. Да. И така, Майкъл forever! Това е хора. Да, най-смешното е, че когато, нали, общувахме с нея, бяхме някакви супер малки лапенца такива. Майкъл, и сега изведнъж се виждаме, че ще се жена и тя... Колко се променяхме, просто нямам думи. Да. Много яко! Полюбувахме се още малко на красотата на Черноморец и за мен това беше най-хубавия плаж, който бях срещала в България. Тук тези две девойки си правят снимки, както виждате. Това е Зизи. И това е врата към морето. Това е врата към морето, на която искам и аз снимка. Между другото, Зизи има и в блоговете от Лондон, първия път още като отидахме, така че сега ще ви припомня. Ето това е момичето, което ни приоти. Благодарим за което. Напишете долу в коментарите, че вие сте и благодарни, защото без нея нямаше да има клипове и нямаше сме тук. Джулин се залюби. Виж още един кавалер, мамо. Кавалерче ли, мамо? Хора, в момента се намираме пред замъка в Равадиново. Ето да ви го покажа отвън, ако не сте го виждали отвън. И тук що разбрах, че този замък е построен от някакъв местен тукашен човек, който просто имал детска мечта да си направи замък. Очевидно имал доста кинти човека и си го е построил, за да си сбъдне детската мечта. Просто гениално. Но още по-гениалното е, можете ли да повярвате, стъпвам на земя, на която Гери Никол е стъпвала. Ох, и вече стигнахме официално на къмпинга, където ще отседнем официално. Намираме се на къмпинг Делфин и ще останем тук на палатки. Както виждате, вече Петко е много щастлив от живота. Доволен се виждам. За момента сме аз, той, негов приятел, с приятелката си, Джулин. И ето този маник, малък беранчо, рошав, бял. Той е малко плашлив, но ще свикне. Та да, ето те вече си имат палатката. След малко ще направим и нашата, но преди това малко биричка, защото имаме нужда от толкова много пътуване.
Та понеже много от вас съм убедена, че ще ме питат как е да съм с куче на море. В смисъл, тя, както виждате, е отвързана, но тя е много послушна. И не знам дали пускате вашите кучета без каишка, но тя си свикнала от малка така с нас да си ходи по нас. Така че ние нямаме проблем с това. Носи ми храна, естествено лакомства. Нещо много важно, което взехме, е таблетка за паразити, защото разбрах, че тук има кърлежи, така че е много хубаво, че имаме такова в нас. За всеки случай, турбички за свършване на нуждите. Аз съм взела също така и ето това, което почиства очичките от горълчета. И тампончета, с които да почиста очичките, защото на тази порода специално много им сълзат очите. И аз обичам тя да е с чистички очички. И това, дами и господа, е едно от най-важните неща, които имаме. Това е бутилка за вода, която буквално е така дигаш. Стискаш водата и то си пада тук в купичката и тя пие вода. Изключително удобно и препоръчвам, ако ходите с куче на море, да си вземете такова нещо. И разбира се, взех играчки също така, защото все пак Джулин ще влиза в морето за първи път и все пак с нещо трябва да я подлъжа, за да не я е страх. Между другото, нещо супер важно, което прочетох, е да не правите грешката, когато кучето и влиза във водата за първи път, да го хвърлите, защото така придобиват фобия от водата и после не искат да влизат изобщо. По-скоро му покажете с добро и с някоя играчка или с това, че вие се забавлявате във водата и я привикайте, отколкото просто да я фърлите, защото имам и приятели, които ми разказаха, че това като са фърли кучето във водата и то придобива фобия и повече ептен не иска да влиза. Но мисля, че Джулин е много щастлива в момента и не знам защо, но много обича да си дъвчи трева. А Беранчо, понеже е много буен, затова е вързан, миличкото. Съжалявам, Беранчо. Иначе погледнете каква красота е тук. В смисъл, просто някаква гора, дървета, природа. Наистина не разбирам хората, които не обичате да ходите на палатка. Защо? Обяснете ми и напишете ми долу в коментарите. И не говоря на абсолютно дива палатка, без бани и тоалетни. Говоря примерно така на къмпинг, където си има и бани и тоалетни. И просто е някакво супер яко. Не знам. Напишете ми в коментарите, ако не обичате, защо не обичате. И не, няма боболечки в палатката, ако я затваряте и знаете как се ползва. Така че това не е оправдание. Защо ядеш чужата храна? Хваната си в крачка. Това е храната на Беран. Но вече е късно, Това са нашите приятели. Те са си дошли с колелото дори. Беран само като ги види откача вече. Понеже нашо кратко Вижте какво щастие, хора. Пуснати ли сте и двамата, бе? И двете бебета са пуснати? И така през остатъка на деня се лигавихме с Беран и мързелувахме. Петко ни правеше дом, докато аз за пореден път просто снимах. А вечерта вечеряхме стабилни филии с сос босилек, рибатон и боб. Мисля, че се подозира, че бях наобградена от всички кучета. И просто епично как цяла вечер слушахме това. Day 2. На следващия ден станах свидетелка на нещо изключително сладко. Временните стопани на Беран го бяха научили да се вози в коша на колелото отпред. Това беше уникално сладка гледка. Приличаше на сладък рошев багаж, който просто се вози. И да, време е за плаж. Отивам да си слагам банския и лелишката Рокля, която е абсурдно лелишка, но си я обичам, когато съм на море да съм с нея. Значи, хора, искам да ви се оплача, че тук що си изкарах кърлеш от ръката и съм много потресена от това, че е в толкова голям къмпинг и уж трябва да е поддържан. Изобщо не пръскат горе, където са палатките против кърлежи. Не се сори, дори да е негативна реклама, хората трябва да знаят, че все пак тук не пръскат, особено ако са на палатка против кърлежи и има голяма вероятност да ви нахапат. Захапаме ето тук точно на свивката и се наложи да го вада с пинсета, тъй като само с това разполагам и сложих малко ракия от един човек от някакво бунгало взех. И съм буквално много разочарована от това колко е глъкано тук с кърлежи, а уж се води поддържан къмпинг, нали? И ето, че стигнахме до плажа. Доста дълго време се чудихме какво е това нещо пясък. И много ни беше страх от вълните. При всяка вълна Джулин тичаше наобратно към брега. Пробвах с фризби, с една от любимите играчки. Тук имахме малък успех, но много за кратко.
След като видяхме, че няма да се получи, защото се плаши от вълните, отидахме на едно гьолче, което е до морето, което нямаше вълни. Но и там не предпочете да влезне и продължи да си играе с фризбите отвън. Пуснах я във водата да видя поне дали може да плува, оказа се, че може, но пак излезна и изобщо не й харесва. И ако питате на какво приличаха хавлиите, на това. След плащето решихме да седнем и да хапнем на едно много приятно местенце. И естествено да пием по една биричка. А на следващия ден се опитахме за втори път да вкараме Джолин във водата, но пак не се получи. Най-смешното беше, че в момента, в който я доближиш до водата, тя вече започва да плува във въздуха, все едно вече е хвърлена в морето. Това беше най-сладката гледка ever. Но не, в момента, в който я пуснеш, се връща отново на плажа. И любимото й нещо, когато излезе от водата, е, разбира се, да ми намери моята кърпа и да се обърше цялата в нея. Дълго време се чудихме какво е това мида и как по-точно да си заровим муцуната в пясъка без да й влиза навсякъде. Но всички мисии бяха неуспешни. Later. Вечерта се върнахме обратно в палатките и решихме да си направим супер готиното барбекю. За да си направите готино барбекю, ви трябва готина жарава, което се прави от много дърва и много се чака. Но все пак резултата беше много готин и много вкусен. The next day. На следващия ден се видях с едно момиче, което много скоро ще разберете кое е. Искам да ви кажа, че този човек тук носи 47 номер обувки. Буквално палеца му е колкото целия ми крак. А Джолин през целия ден се криеше под шезлонга и дори не искаше да чуе думата море.